Здравейте, приятели! Лече срещу Верона в междинния кръг в Италия, който ще си играе вторник, сряда, така че има доста интересни двубои. През уикенда Лече записа четвърта поредна загуба 0-1 при гостуването си на Наполи, докато Верона също записа поражение, но доста по-тежко 1-6 при визитата си на Аталанта. Реално в този двубой се срещат два от много слабите отбори, да не кажа от най-слабите отбори в първенството, и не случайно Лече е на дъното на класирането само с 5 точки от 9 двубоя. Верона е малко по-нагоре с 9 точки, но в дъното 3-4 места по-нагоре в класирането. В този двубой ще опитам, може би малко на късмет, защото не мога да кажа точно кога ще падне първия гол, но ще пробвам да има гол след 28-та минута, т.е. в първите 28 минути разчитам футболистите да запазят двете нули на светлинното табло, да използвам това клише. Така че в този двубой първия гол след 28 минута. Калери срещу Болония. Ето го този матч. През уикенда двубой на Болония срещу Милан бе отложен заради неприятност, доста екстремни наводнения в района на Емилия Романя, които наводнения засегнаха и стадиона Ренато Далара, така че Болония остана без да играе, а Калери през това време загуби гостуването си на Удинезе. Болония, както казах и в предишната си прогноза преди матча с Милан, който не се състоя, продължава със своята серия от 6 мача без загуба, но в тази серия има пък и само една победа, тъй като в останалите мачове завърши наравно 5 мача, 5 ремита. Тук ще опитам гол-гол, коефициентът е доста висок за този матч, над 1.82 на места от 1.84. Успех! Ето го, най-интересният матч според мен от кръга в Италия, той е между Милан и Наполи. През уикенда вече засегнах темата. Милан не успя да изиграе гостуването си на Болония, тъй като имаше сериозни наводнения в областта Емилия Романя, които засегнаха и стадиона на Болония, така че Милан реално вече една седмица е без двубой. Със сигурност това от една страна е добре за възстановяване на някои от контузените футболисти, но пък си губи така тренировачен, по-скоро мачов ритъм, ако мога да използвам супер нелепото определение според мен. Но така или иначе Милан е без двубой от една седмица от предишната си среща в Шампионската лига. Наполи се представя доста добре, продължава да е лидер в класирането с 7 победи и само един равен, икономична победа в последния двубой с 1-0, а в това дерби ще заложа на корнери. Над 9,5 корнера, надявам се самото естество на дербито да донесе много атаки към двете врати, което пък означава и доста голови удари, или поне така се надявам. Добруджа Добрич срещу ЦСК. Матч от турнира за Купата на България. Доста рядко прогнозирам матчове на ЦСК, защото това е привилегия и право на моя колега и приятел Ники Александров. Но сега ето ме с този двубой. Мога много да говоря за матча, но ще се постарая да бъда малко по-стегнат. По принцип, на турнира за Купата на България, клише или не, но си има своя чар. Много пъти поднася своите изненади и сензации. През годините, аз примерно следя ЦСК над 30 години, но да кажа в журналистическия ми път, около 23-24 години, неведнъж сме ставали свидетели и лично аз и на стадиона от какви ли не, бих казал, сензации. ЦСК много често отпадал от подобни на Добруджа отбори. Харесвам Добруджа симпатии, но реално това са отбори с по-скромни възможности. Самия факт, че тимът се състезава във втора лига, би следвало да означава каква е разликата и въобще в бюджетите, организацията и така нататък. Пак казвам, без абсолютно с цялото си уважение към Добруджа. Защото ЦСК, ако подцени този двубой, ако Томаш отиде и започне да си прави ала-бала със състава, не че той е сбистрен според мен, ЦСКА ще бере много ядове. И при една евентуална издънка, според мен, Томаш е пътник, защото нещата не се получават. Да, трябва време, трябва 1-2 години, но в ЦСКА, ако нещата не се получават, просто си заминаваш. Няма кой да те чака и Александър Томаш го знае и го и казва, така че няма кой да те чака. Отпаднеш ли от Добруджа, това ще бъде наистина резил. Не, че през годините, пак се връщам на онова, което казах в началото, не сме ставали свидетели на куп отпадания. Спомням се едно отпадане,
мисля, че от Пирин, Пената беше треньор, отпадане от Македонска слава или нещо такова, Стойчо беше треньор. Много отпадания. Последните години брахме супер много ядове с Гигант Съединение. Преди това имаше какви ли не такива мачове. Спомням си, в един кръг беше някъде в началото на века, към 2000 някоя година, в един и същи ден, както се играят повечето тогава мачове, ЦСКА гостуваше на Светкавица, Търговище. Продължи с златен гол с 300 зора защото реално тези отбори, както в момента Добруджа е домакин, по-ниско разредни отбор, т.е. от по-ниската дивизия домакин, в същия ден Сокол Марково, ако не се лъжа, посрещаше Левски, дали не го изхвърли от турнира или Левски продължи с някакъв такъв златен гол. Този турнир, тези отбори, които са от по-ниската дивизия, наистина хвърлят се, дават всичко от себе си и превръщат тези мачове наистина в празник. Може да звучи клиширано, но ако е хубаво времето сега в Добрич и целият регион, според мен наистина ще бъде страшно готино събитие, защото все пак Добруджа не играе всеки ден срещу ЦСКА. За жалост Добруджа от години не е част от елита. А смея да твърдя, че с настоящото си трето временно място във втора лига, Добруджа, ако иска, спокойно може да се класира в първа лига, макар и Пирин и Монтана на този етап да са малко по-напред в класирането. Всичко е въпрос обаче на желание и на пари, защото те осъзнават, ако влезеш в първа лига, бюджета, футболисти, треньор, разходи не се увеличават двойно, а няколко пъти, така че Добруджа трябва да си направят ясната сметка, както и отборите след това. Янтра, Добруджа и така нататък. Това са тимове, които биха имали някакви претенции. Беласица, да кажем. То не е само като да влезеш в елита и да креташ там най-отдолу и да чакаш общинска помощ. Така няма да стане. За ЦСКА няма какво толкова много да се говори. Загуба в дербито с Левски. Според мен не кой знае какъв мач не изиграха червените. След това победа срещу Ботев Враца. Мижела игра, както беше един лав тук наскоро. Нещата не са много добре. Надявам се да се оправят час по-скоро, но нещата наистина може би очаквахме малко по-бърза реакция от страна на футболистите, но много пропуснати двубоя. ЦСКА все още и така и продължава да си стои в много долната част на класирането, а мачовете си минават. Ще се завърти колелото, както се казва. Къде е ноември месец вече? Реално сме факт на старта на ноември. Дойде ли декември месец, ти си още 10-12. Ако се изпуснат евротурнирите, това ще бъде втори пореден сезон без Европа. Какви стадиони, какви 5 лева. Реално без евротурнирите, ако открием новия стадион, то се губи всякакъв смисъл. Хубаво ще има резане на ленти там 2-3 дни и хуахо, но после без Европа, дори 1-2 кръга да се играе там е нещо, което си има интерес. Днешната права колонка във вторник съм събрал 4 двубоя. Има доста интересни двубои. Някъде си играят междинни кръгове, някъде в по-голяма част от Европа, включително и в България, има матча от турнирите за купите. Започвам с един матч от първенството на Словакия между Жилина и Ружомберок. Жилина ми изядоха главата през уикенда. Единственият матч от правата колонка в събота, който ме издъни, и не само ме издъни, а Жилина допуснаха да им изравнят 92-та минута, така че бях на минутки от успешна права колонка и аз си заложих моята си права колонка. Изгорях с някаква малка сума, но това не е чак толкова важно. Въпросът е, че ме яд, когато хванеш мачове и 92-та минута да те прецакат, но късмет, какво да правя. Така че Жилина 1, РБ Лайпциг срещу Санкт Паули, мач от турнира за купата на Германия единица. Кьолн срещу Холштайн Кил, още един двубой от турнира за купата на Германия. Тук Кьолн е на 12-то място, но във втора Бундеслига, докато Холштайн Кил е на 17-то място в елита. Тук играе гол-гол. И един мач от английската лига 1, Линкъл срещу Нортхемптън, 1 хикс и под 3,5 гола. Довиждане!